Какво става, хора, завършваме с следващото видео. И сега той ще обясни каква игра играем. Ще играем на игра, която взимаме предмети и другия трябва да познае какви са. Първата са имаме 5 опита, на 6 път вече трябва да познаем какво е. И така ще играем. Тук има възглавница, че ще малко е смешно. И един човек взима нещо, просто си избира оставите нещо. И другия човек пита 5 въпроса. 1, 2, 3, 4, 5 въпроса, на 6 път вече трябва да гесне. Ако не успее, другия му казва бай предизвикателство. Или шамар или нещо друго. Направо нека да започваме като знаете вече. И готови сме вече, аз имам предмета ми и той има предмета ми. И нека да започваме. Той питал първо въпрос и после аз. Голямо ли? Може би, може да е голямо, може не. Покажи с предмета пред камерата, смисъл. Добре, давай другия втория въпрос. Не. Има ли копчета? Не. Трети? Има ли някаква материя? Демек? Като плат? Да. Има ли дръжка? Да. Пети платен въпрос. В каква форма е? Триъгълна. Добре, преди да кажеш какво е, аз трябва да почна да питам въпроси. Може ли да се включи? Да. Будут ли? Да. Това беше лесно, окей. А има ли дръжка? Има. Добре. Колко въпроса са вече? 3 май. 24 въпрос. Може да слушаш на него. Да. И пети въпрос последен. Чай. Черна ли? Да. Добре, двамата на 3. 2, едно казваме какво е. 1, 2, 3. Да. Тонклонка. Иска да видиш аз какво съм. Бахме в границата. 3. 2, 1. Знаеш си, брат. Абе, човек. Това... Добре, сега не да познаеш. Нямаш шанс да го познаеш. Добре, това е до предсказателството, да ти си става тонклон на главата. Не. Това тежи. Добре си. Ти мала на кичо. Не. Добре. Това нямаш да го познаеш. Да. Колко ти пъти беше? Не искам си това тежи, хора, гледайте. И последен път. Чупиш! Бе, ти още да го чупиш. Колко руда ще имам? Колко минути вече? Така. Колко е ясно? 3. Добре. Браво. Спираме. Хайде, завършим с това моят предмет. Чай, че мога. И това е неговия. Не мога да го взема. Познай, добре, къде го сложи. Ето го. Без да кажеш, че мога да го видиш. Ето го гледа. Добре. Започваме ли? Ти с пръв. Голямо ли? Да. Какъв цвет? Питай, създай ли не въпроси? Син ли? Не. Ети въпрос. Черно ли? Участие. Пети последен въпрос. Копчета има? Да. Нацни. 1. А копче ли беше? Да. Няма да сни го пак. Кой това копче? Не знам. Добре. Аз питам сега. Голямо ли е? Може. Може да го използвам. Не знам, дай или не въпрос, така че. Може. За мен си го използвам, смисъл, върху мен го използвам. Не.
Използвам ли го на нещо? Да, обаче не ти кажа какво е това нещо. Какъв цвят е? Еми, има и сиво, има и бяло. И пети последен въпрос. Има си го има. Голямо е, така ли? Да. Има и сиво, има бяло. Използвам ли го всеки ден? Колко въпроса? А? Колко въпроса? А това петия ли беше? Да. Не бе, сега нали беше петия. И те не пита дали... Добре, гесаме. 3, 2, 1. Стотинка. Не. Ти кажи. Чакай. Аз забравих какви ти бяха отговори. Няма ти кажа пак, че. И трябваше да питаме на нещо. Айде. Чакай. Айде, че и хората чакат. Не знам, нещо голямо. Да, ама кажи ми какво е. Звучиш малко като топче на толкова. Добре. Ма не баш. Кажи ми, последния път, Дай толкова. какво е? Оно е малко да си на това. Не си. На 3, махам мозга с 3, 2, 1. Това не е копче. Копче. Не е копче. Копче. Не е такова копче. Копче, брат. Това се нарича копче. Не ще го гесна. Сифо? Добре, използвам ли го? Използваш го, ама не е върху И кой теб. би? Никой. Никой. Ами защото... Към трети рунд. Те е Играм бяло. трети рунда. Тук е сиво, тук е бяло. Беше най-рано нещо. Даже не знам откъде го взех, не помня. Аз си мислих дали да го кажа, обаче са... Вика, на сега пък да е взел за граница. Трети рунда. Бам. Почваме. Окей. Това е моят предмет. Това е моя. Добре, ти питаш въпрос. Голямо ли? Да. Копчета има? Чакай да гледам. Не. В смисъл, ако можеш някак си да тропнеш с пръста на нещо, някакъв звук да излезе. Това съм аз. Стъкло има? Да. Колко пръста? 2. Това беше втория. Черен ли? Да. Има ли... Не знам. Трети въпрос какъв е? Чакай. Дълго или широко е? И двете. Иджи. Нещо като равно. Не, аз не знам какъв е въпросът. Още един има. Още два имаш. Има ли по него някакви меки части? Да. Гуми? Отчасти. Добре, 50. Малко ли? Да, Може да отвориш. да отворя. Да го отвориш. Не. Не може да го отвориш. Мгм. Използвам ли го? Не. Какъв цвят е? Много цвета. What the... Ето какво е. Седи се. Насни бутон. Няма. Тук. Това е звука, да може да знам. Ку! Добре, Само ще забравя колко за въпроса. какво го използвам? Почти нищо. Забравих колко въпроса се налага. Това беше последно. Добре. Гесове на 3, 1, 2, 3. Дистанционно. Не. Ти? Имам чувство, че е било много. Бирока, говоря. Защото голямо черно с стъкла
И с меки части. Просто няма клавиатура. 3, 2, 1. Какъв свят е? Не е много цветове. Брат! Казваш цвето, аз как ти казвам цвета? Кога за цвет? Бат, ти ме пита какви цветове са? Аз казах черно, има и друго. Много цветове то. Бат, what the fuck е това, бе? Какво ме предсказваш? Най-яката карта. Сега не може да фаш да чупи. Добре, брат, бях толкова сигурен към себе си, бе. Знаеш какво смислиш, като ми казвате много цветове? Онова, където използвам за астронавта. Не ми свети в стаята. Ага. Аз това си мислих и викам, знам какво е. За кога се стои да премеш нещо тежко. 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 Или това, той е големия. Не е Не, мъртва той е. фала, няма нещо Не, друго, той е. нещо друго. Еми нещо тежко, което. Дай ми нещо друго, би сега да скриш моля нещата такова. Фарапетично предпозорица. Да, давай. Давайте си. Не, бе, такова. Ти аз ти кажа, удари с PlayStation с такова, с чук. Ще направиш ли? Не. Така. Добре, бях сигурен да даде. Имаш ли нещо кисело? Не. Като цвети такива. Мат няма хора долу при майка ми. Ай, по-бързо каза нещо. Има и цвет. Да спиш на чашка от цвет. Ако бяхме сами вкъща, да. А в момента няма хора надолу. Да прасна да сгледам. Да, бе. Бях сигурен в моята карта и тя победи. Това ще боли това. Това като беше копчето ще боли много, давай. Учиш от моята страна. Давай. Те баба. О, шит. Това много за главата. Добре, четвърти раунд. Нека да почне. Връщаме с това е моя предмет. Това е моя. Толкова, само брат. Добре, ти питаш първо. Какъв цвят е? Бял. С други цветове. Има, да, много цветове има други. Бял. Има ли нещо меко по него? Чакай. Да. Дълго ли? Не. Късо. Колко ръката ми? Има ли копчета? Да. Не знам кой. Колко проста? 3. Черно ли? Чакай аз. Фъга, брат. Кой цвят е най-много? Различни. Най-много кой е? Различни са. Колко просто? Това е последният цвят да питаш. Това. Може с гъл. Няма препа. Това е друг въпрос. Кой въпрос искаш? Да издареш звук с него. Аз да. Аз съм. Да. Голямо ли е? Да. Смисъл голямо не напели. Използвам ли? Може би преди. Има ли бутон? Да. Да, с него. Знам какво е. Направо да. Какво? Я пак? Да. Добре. Четвърти въпрос пак. Да. Пети въпрос пак. Ама по-дълго. Но 3 гесваме. 1, 2, 3. Пистолет. Дистанционно. Добре, 3, 2, 1. What the fuck? Ти кога се скажи?
И това го вършах моторни сразу. Добре, ти не позна. И ти. Знаеш ли ти къде рано да стои? Защото е рано да стои. И има много светове. Всичко е по много. И той е тук. Масата, в който цвята е най-много. Има различни. Аз бях гений тук направо. Най-много да. Много, ама той използва много светове, така че аз бях тук гений. Оператора да каже така. Аз си говорих за предмета, а не за какво използва. Ама ти ме каза така. Той че не познае, аз не познае. Буквално аз като направих така, Васко и така пана главата с кончета. Ма чакай, че казвам, нали да огледам. Опа, пана. Той има копчета. Да, аз ти на копчето. Това. Да, аз знаеш какво си мислиш, че? Какво? Това е дистанционно за... Е това. Защото нали има такива копчета. Да. Ама те не звучат така, те са някакви. Е така. Защото аз имах такива летни лапи. Пускай това звучи като това. И баща ти е луд. Добре, някой победи. И последен финален рунда. Даже аз знам. Давай. Хора им чувстват, той ще вземе нещо голямо, защото казва, че ще вземе нещо малко. И затова им чувстват, че е нещо голямо. Той ще дойде, сега ще го видите, ама. Чу се как плюха към очи. Затворени са ми, просто говоря на камерата. Васко! Дали това, което си мислиш, ще падне? Просто ти като са днес, като отвориш, ще го видиш. Добре, мога да гесна какво е сега. И да си береш друг пакет. Да. Елхата. Бъй, да оставиш, матко. Нещо голямо. Карай, човек. Карай, човек. Ай си като оператора. Това беше смешно нещо. И той се чуваше. Взимаш нов предмет? Да. Добре, изваря, ще ти говоря на камерата. Пак ще изпълня. То път нещо ще е малко според мен. Добре. За колко каза, сега вземе нещо. Съвсем различно. Аз имам много какво вземаше. Много смешно и аз не знам къде го крия. Така че... Не знам, малко ще се... Аз трябва нещо да е смешно, бъде. Да. Фак. Здравейте хора, това е моят предмет. Добре, това голям ли е? Да. Използвам ли го? Не. Набери саунд. Е пак. За какво се използва? За вкъщи нещо. Демек? За вкъщи? Не бе, смисъл какво за вкъщи? Я ти кажа, че ще разбереш. Е, това ми е въпрос. И не, ще кажа, аз ще кажа, че ще разбереш. Добре, използвал ли съм го преди? Не знам. Може да го пуснеш от високо за малко. Яба? Меко ли? Да. Ти си... Голямо ли? Да. Има ли копчета? Да. Натисни го. Искаш ли пак? Да. Аз си готов. В цвета. Черно. Черно. Yes. Само това не копчета. Само това не копчета. Не. Да се друго. Всичките. Да. Май знам. Те са 4 бутона. 4. Значи това е 4. В момента не съм 4 бутона, защото... Не знам. Може да не са 4, просто ти казвам, че не съм 4 бутона. Малко. Добре, само това са мои бутоните, брат. Да. Този? Аз мисля да. Бе ти? Да е Не, телефон. О, не, бе. Окей, че малко да помисля. Не можеш.
Я го трупни, по смисъл, бари го пак. Нормално да го бариш, бе. Няма никой да казвам тесте карти. Да. Ти? Една. Две, Телефона? 3. Спирайте. Не. Аз искам още ли? Просто той, майка ми, трябваше да спрем. Иначе беше интересно. Никой не победи пак. Последен рунд. Добре, това за мен беше много странно. Защото аз през цялото време пробвах да го скрия този телевизор. И накрая просто... И може много бъден, в смисъл, просто исках малко да замотая. Защото ако бях така, карани на всичките. Негото беше пак тапит. Какъв телефон да го няма? О, няма. О, не бе, така. Слушалка. Аз как не го Колко на взема. колко сме? Аз познах един път. Аз познах май два пъти. Нищо не разбира. Ще малко. Аз познах Блимокова и това майче. Едно на едно. 1-1. Бонус рунд. Аз съм прав този път. Да. Аз знам какво искам да си. Yes. И долу да си го взема. Аз съм в тази сме пак. Аз съм другата. Извинете, първо. Това е моят Това е предмет. моят предмет. Няма... Няма да гешкам. Чакай. О, много ми смешно, че моят предмет. Добре, по-голям не. Да. Другом път така няма да гешкам. И сега се че какво трябваше да взема. Много. Имам. Чай. Брат, искам от начало, виж, моля те са... Не. Добре, гешваме просто и двама. Искам още един рунд. Моля ви се. Аз начало, защото без това не... Още един рунд. Добре, ама този път да направим малко по-интересно. Аз знам какво ще те взема. Няма да играем това. Еми. Ще играем. Излез кой това е моят предмет. Това е моя. И Не поглежда нагоре. И къста хора, май, това беше края. Защото и майка ми дойде, ще видя вънка, прозореца, покажи прозореца. И буквално вънка се вижда всичко. Не трябваше да правиш така, май. И всичко до сега, ако беше интересно. Според мен то беше най-интересно. Да. Стана към 20 и няколко минути. И искам да кажем благодарим за гледането и ай чао!